Do you want to win a Champions League ball from Sport Respect? Yes, I respect this country. I like this country, Bulgaria, and I support Bulgaria Okay. team. Thank you. Have a nice day. Ще ви показвам футболни отбори. Имате 30 секунди да ги познаете. Ювентус. Точно така. Пас, не знам, това не го знам. Пари Сен-Жермен. Браво. Не знам. Челси. Точно така. Або. Мислете го на английски. Не знам пас. Байерн Мюнхен. Браво. Печелите промокод от Sport Respect. Довиждане, момчета. Топка на Шампионска лига от Sport Respect. Да. Интер. Не. Рома? Не. Интер. Да. Пари Сен-Жермен. Да. Челси. Да. Момчета, изтече ви времето. Получавате промокод от Sport Respect. Някога купували ли сте си нещо от Sport Respect? Да. Доволни ли сте цяло от продуктите там? Да. Пък даже аз, защото съм условия, те са спонсори там на екипите. Точно така, да. Трябва да познаете отбора. Добре, да, Ювентус. Добре. Интер. Да. PSG. Добре. С Челси. Добре. Байерн Мюнхен. Добре. Червените. Ман Юнайтед. Да. Каталуния. Барселона. Добре. Арсенал. Да. Печелите топка на Шампионска лига от Sport Respect. Мерси. Последвай страницата на Sport Respect за още игри, награди и футболни емоции.